Здравейте хора, днес ще снимам как играя в мой свят и в свят. Добре, сега започвам с къща Дядо Коледа. Ето, тук нагоре е наблюдателница. Опа. Така. Ето, тук Дядо Коледа гледа кой е послушен и кой не е. Ама разбира се, не са деца, не са големи. Мен гледа, ама аз винаги получава подаръци, ама гледа и също те селяни. Те са хора. Ама аз винаги получавам най-големите. Винаги получавам подаръците от Дядо Коледа, които, например, аз бях си поръчала миналата година 200 котки и Дядо Коледа ги донесе. Даже спалнери ми направи. И ето, тук са подаръци. И тук нагоре са леглата на Дядо Коледа с неговия помощници. Разбира се, тук имаме снежни човеци. Ето един вълк. Не ми е куче. Точно това куче. Ето болницата. Това е футболното игрище. И сега ще продължаваме към моята къща. Ето моята голяма къща, голямото ми знаме, който обича влакове. Имаме 5 влака. Летящи, а пък един точно излита. Имаме и на земята един мой старата ми къща. И ето тук тераса. Там отвънка ми е терасата. Ето тук са честовете, с които съм напълнила винаги с диаманти и всякакви неща. А пък тук са моите легла, всякакви други неща за гости. А пък тук е кучешката колипка на моето куче. И котка. Палатката. А пък тук е хола. Сега ще покажа къмпинга. Сигурна съм, че никой го няма това сега. Само да покажа миналата ми къща. Ето я. И през вечерта ще ви покажа Луна парк и една страхотна дискотека. Тук за малко деца къща. Макдоналдс имаме. Който обича да яде, ела тук да ядеш. Ето тук сега ще дойдат палатките. Около една къща има много палатки. Са отишли на къмпинг. И трябваше просто да вървя пеш, но не ми се върви. Ето тук са палатките. Тук е запален огън за печене на маршмело. Ето ги палатките, страхотни са да спиш тук. Тук има планина TNT. И предизвикателства. А пък тук са нашите страхотни палатки. Лодка бе. Това не е реклама на уча се. Кой? Никой не обича да се учи. Ако изключим умните. Те са си умни, така иначе. Мали, то цяла вечер сега трябва да ви покажа сега нашата дискотека. Първо ще ви покажа нещо по-различно. Първо ще ви покажа къде се... Ето там е училището ни. Ето тук, но аз не ходя на училище, така че не е нужно за мен. Тук са вагонетките. С минам. Ето тази тук е под земята, а пък тази е първата, пък спирка, пък това е другата. А пък сега ще отидем в Луна парк. Така. Сега ето отиваме, той свети през нощта, така че може да ходим тук. И тук
тук, както винаги, нали бях си пожелавала много котки. Ето, той даже ми остави изпалени в целия град. И ето тук имаме, чакай малко, тук има една вагонетка, която ще скача само да си я взема. Ето я вагонетката в ръката ми. И качвам се сега да вървиш. Айде малко да се повозим, ние само да имаме мързилони тук, да се разхождаме из града. Айде малко ние да се забавляваме. Значи, айде малко тук. Айде влизаме в тунел. Гасеницата. Ето, сега ще слезна от кая, иначе ще оставя няколко вагонетки, за ако някой друг се качва. Да, повече вагонетки за всеки случай, че да не стане нещо. Добре. Ох, мале, тетко не, много ги мрази наистина. Много ги обичам, като диатрепия. Така, достана време за лягане, но първо ще ходим на купон. И да ви кажа интересен факт, че тези коне, когато ги отдави след кавица, се превръщат в много коне и то са скелети. Това съм го виждала, вече ми се случва много пъти. И сега отиваме на дискотека. Добре. Ох, мале, къде се забутах и аз в красите. Много съм мална. Добре. Дискотеката трябва да се върти някъде около всички блокове. Ето я. Даже си има музика. Ако чувате, чуваме. Ето, тук даже ми прави сама музика. Добре. И сега ще се разкарвам до другаде. Значи, те се клами. Добре, да продължаваме с което ще да ви покажам там под земята. А после, ако искате и после може да се качим на летящ влак втора част. Ако има много лайкове по това видео, ще кача втора част. Така се качвам на влаковете. Може ли един, може ли повече. Трябва да се абонирате и да се... Аз бях Ванеса, трябва да се абонирате и да лайквате видеята. Много готини видеа пращам. Добре, сега да тръгваме.